че всъщност Кирил Петков поръча два танкера, които трябваше да дойдат юли и юни месец. В крайна сметка единия получихме информация от българските медии, че бил разтоварен в Гърция. Първо нямаше къде да бъде разтоварен. После казаха, че в Турция ще бъде разтоварен. Накрая се оказа, че май в Гърция е разтоварен, обаче в пълна тайна. После обаче този газ не разбрахме къде отиде, защото той, нали, уж беше разтоварен. За да разберем два месеца по-късно, всъщност от служебното правителство, че има 7 танкера, но те са на ниво преговори, че май тук нищо не е идвало и нищо не се е разтоварвало. За да чуем няколко дни по-късно контраргументите на Кирил Петков в ефир, който заяви, че в най-голямата криза, когато било спряно, когато рязко бил спрян газа, той успял да паркира 2 танкера. И аз просто чудя до къде ще стигне този абсурд, колко са общо тези танкери, те в крайна сметка на каква цена са. Освен това, някой от тях разтоварен ли е бил, не е ли бил разтоварен, бил ли е паркиран някъде, не е ли бил паркиран. Ако да, какво стана с този газ? Всички тези заблуди разбрахме, че терминалите в Гърция, както и ти самата каза, са резервирани за години. И ще има търгове през 2023, където ако ние желаем да участваме, може. И тогава вече остава основа въпроса за цената и за откъде точно идва въпросния газ. От гледна точка на това колко ще струва, не от друга гледна точка. Обаче, знаеш ли, понеже говорим за отношението на медиите в целия този процес, започнахме с политическата част и продължаваме с медийната, защото тя някакси е в пълна симбиоза. Да не си помислите, че сме се фиксирали. Да не си мислите, че сме се фиксирали в BTV. Не, разбира се. БНТ правяха същото, даже и в днешния ден, само че Нова телевизия, там се случи един дебат, който може да наспем да ви покажем в цялост, но предлагам да видите на какво беше подложена Ваня Григорова, която е икономически съветник на президента на КТМ Подкрепа, а до нея беше депутата Димитър Ганев и водещата Мира. Да изчисти профанската част от разговора, тъй като компаниите винаги са компаниите тези, които плащат. Не са държавите. Това нали всички трябва да го знаем, за да не продължаваме да обясняваме как държавите не плащат. Държавни компании, казах. Не съществува държавна компания, която плаща в рубли. Никой не плаща в рубли, правилно, само че никой не иска плащане в рубли. Това, което беше поискано, е да се плаща по сметка в Газпромбанк и след това и да се конвертира. Да. Това е важно. Това е уточнение, защото това, госпожа Григорова говори, е невярно. Защото не бива да се говорят лъжи, е лъжа. И непрекъснато госпожа Григорова това, което говори господин Ганев. Според писмото на Газпром, значи изследвали сме го това в парламента, в комисия. Според писмото на Газпром от април месец, плащане си признава, е единствено след като изпратените по доларовата сметка средства бъдат превалутирани, преместени по някакъв курс в рубловата сметка и оттам бъдат изтеглени към Газпром Експорт. Само тогава руската страна признава плащане. Тоест плащането е в рубли. Кажете му го пак. В какво плащаме в крайна сметка? Ние в рубли или ние даваме долари? Руската страна, значи, юридически има значение единствено кога една страна е признала, че е получила плащането. И руската страна признава, че е получила плащане само когато получи рубли. И нека в тази това е истината. Преди това тя не признава, че е получила плащане. Нека в тази и между другото, ако се забавят нещата една седмица, България ще бъде в забава по договора си. В какъв смисъл? Ами ако ние платим, пратим средства в доларовата сметка и те чак след една седмица бъдат превалутирани и пратени в рублевата, в тази една седмица ще се брои, че България закъснява. Защото руската страна няма да признае, че е получила плащане за тази една седмица. А някакъв срок, предвидени смисъл, те са длъжни в този срок от получения превод да превалутират и да направят операциите, които трябва. Вижте, те много неща руснаците обещават. Питайте германците, виждате ли? Горките германци, които трябваше да получават. Тук има една пропаганда, която трябва да мине през телевизора. Пропаганда ли е, че трябва да кажа, че аз лъжа при положение, че след това призна, че не се плаща в рубли. Повтарям, господин Ганев призна, че не се плаща в рубли. И въпреки това 10 пъти повтори, че аз лъжа. Това е манипулация. Това е пропаганда, която трябва да бъде прекратена, защото този човек заблуждава българските граждани, българските зрители. Страна.
Разбираш ли как се саботира в момента? Плащането е в рубли. Аз съм човека, който присъства на кризисния щаб. Плащането е в рубли. Аз съм преди човека, Русия който да получи рубли, не се признава плащане. Той се надвиква с мен, за да не може да се чуе. Не, напротив, аз се надвиквам с вас, за да може истината все пак да има някакъв шанс пред блажата. Истината е, че не се плаща в рубли. Истината е, че се плаща в рубли. Преди малко. Не съм казал подобно нещо. Въпреки това 10 пъти повторихте, че аз лъжа. Казах, че плащането се признава само след като всичко е в рубли. Преди това не се признава на България, че извършила плащане. Това е положението. Моля ви, само за едно. Нека си изслушваме. Разбирам колко е гореща темата. Вижте, разбирам, че предизвиква много наистина. Нека си изслушваме. Нека да повторя. Да не говорите, руската страна, публиката не ви чува. Нека да повторя. Руската страна отказва да признае плащане, докато не получи рубли. С това съгласна ли сте, госпожо Григорова? Руска, така формулирано правилно ли? Да, правилно. Правилно е. Само, че е много важно да се каже, че единствената позиция, която Европейската комисия обяви, беше препорък. Първо казват, тази процедура не противоречи на санкциите и второ, препоръчваме на компаниите, когато плащат, публично да заявят, че приемат това плащане за достатъчна стъпка от тяхна страна за изпълнение добре, на задължение. Мисля, че изчистихме това тази тема. Изключително важно. Аз си попитах нещо, аз което за мен е важно. Аз не съм чул Газпром Експорт да е приел предложение, при което посъпването на средствата по доларовата сметка се признава за плащане. Когато Германия плаща, Италия плаща, Австрия плаща, това означава, че се признава. Нека да спрем с тези спекулации. Искате ли да преминем все пак към кризисния щаб? Защото тези лъжи ги слушаме няколко месеца и се доведохме до там, докъдето сме 17,3% инфлация. Благодарим ви. Госпожо Григорова, ако обичате, не дайте цяло инфлация да приписвате на един газ, който замразена, е... Замразена минимална работна заплата. Благодарим ви. Един от маловажен... Минималната работна заплата, имаме много добре известни теоретични спорове по нея, тя няма нищо общо с цената на газа. Бяха замразяване на доходите, благодарим ви. Увеличение на цените, благодарим очевидно, ви. Очевидно не четете статистиката, доходите за второ тримесечие са увели с 14%. А разходите са увеличили с над 17%. Дай продължават доходите да са по-големи от разходите. Това не е вярно. Вярно е. Това не е вярно. Абсолютно вярно е. Доходите са по-големи от разходите. Погледнете статистиката. Разходите растат повече от приходите, но приходите са повече. Първо тримесечие това се е случило. Да, така. Страхувам се, че този разговор може да продължи с часове. Очевидно имате много какво да си кажете, но аз се интересувам от темата за газа и това колко той ще ни струва. Уважаеми зрители, някак си беше смислено да видим дори цялото възможно, цялото възможно безмислие, което се опита да създаде Димитър Ганев в студиото и удобно прикриван от водещата, защото още малко по-натам, минути по-натам, това продължава в същия дух. Когато му се кажат нещата ясно, категорично, с фактология, какво точно се е случило и какво направи тяхното правителство, защото Димитър Ганев беше депутат от Демократична България, докато Ваня Григорова е човек от синдикатите, икономически съветник. Синдикатите, които се грижат все пак за интереса на трудещите се хора. И се опита много ясно, категорично и простичко да обясни каква е схемата за плащане и кое щеше да ни осигури нужните доставки на газ. От другата страна обаче Ганев започна с поредната манипулация. Една конкретна манипулация, само искам да наблегнем на нея. Тази част, в която той казва, ами толкова се забави с една седмица, това може да се счита като забава по договора. Вие не плащате 6 месеца. 6 месеца не плащате. Това може ли да се счита за забава по договора, господин Ганев? И вие ли ще ни вкарате на трибунал, на който накрая да бъдем осъдени, ние, не вие, българския народ да бъде осъден накрая, и да плащаме за това, че вие искахте да се правите на евроатлантици и да се натягате на господарите си на Козяк 16. Това трябва ли да го плаща целият български народ тази ваша амбиция? Защото така говореха едни други преди вас. Един щеше да пляска руснаците и не искаше да си изпълним ангажиментите по изграждането на АЕЦ Белене и накрая ни осъдиха, цялата държава я осъдиха, целият български народ за реакторите на Белене. И бяхме принудени. Заради едни други такива, които се натягаха евроатлантически като вас. Сега трябва да го преживеем втори път ли. Аз наистина не знам как да коментираме тези лъжи и пропаганда и наглост. Ваня Григорова го каза ясно. Това е пропаганда, която трябва да изтече през телевизора. Това, което казвам. По принцип, изключително изнервящо участие, но в същия момент пък много показателно. Аз мисля, че хората, които могат да мислят все още и които са адекватни на ситуацията, в която живеем, сами ще видят начина, по който този човек се напъва да докаже нещо, което очевидно сам си оборва. И изобщо глупостите, които говори, наистина, извинявам се, това беше точно между другото, както
малумната, наистина малумна, точно тая дума ще използва, малумната им теза още от самото спиране и прекратяване, тогава те излязоха и казаха, че нямало проблем, защото така или иначе било толкова несигурно, че толкова хванем да платим 100 несигурен курс за деня или там как точно се случило, пък самата Газпромбанк била трета страна. Ама каква трета страна? Те просто превалутират едни пари. И не може да се презастраховаш, не може да се презастраховаш от забавяне на плащане, да не те санкционират, като спреш да плащаш. Това е абсолютен нонсенс, точно както казваш ти. Това всъщност показва едно безсилие и те хората го виждат, защото същия този човек, който им обяснява за газа, им обяснява всъщност, че те живеят много добре, че те всъщност доходите им били повече от разходите им, че всъщност нямало никакъв проблем с потребителската кошница, с инфлацията, с минималната работна заплата. А в крайна сметка ние след като изгледаме това прекрасно участие на Ганев, нали, който е най-великото участие в живота му, ще излезем по улицата, ще отидем в магазина, ще видим, че това не е вярно. Е, тя самата Ваня Григорова обясни соросоидните структури, с които той е свързан. Те са абсолютно несъстоятелни по тази тема. Обаче този човек излиза по различни студия и говори и се изказва по всички въпроси. И когато тя казваше истината и тя трябваше да се чуе, той реагира като един рупор на пропагандата и просто се опитваше да я заглушава. Повтаряше едни и същи безмислени неща. Такова поведение обаче всъщност трябва да бъде, според мен, даже по-скоро повече да се показва по студия. Всъщност постоянно да бъде в студио, за да може все по-бързо хората да разберат за каква олигофрения става въпрос. Нали? Това е най-добрият начин да се покаже. Нека го канят, нека канят тези представители три пъти повече от сутрин до вечер да ги канят. Защото така за една седмица всъщност хората ще бъдат тотално отказани от тяхната теза. Аз предлагам всичко това да го приключим с една кратко видео, понеже ти спомена за протестите, които Демократична България и ПП организираха и започнаха да се смесват и с чужди граждани. Във вчерашния ден излязоха и с украински знамена и правиха какво ли не по улиците на София. Но нека да видим един кратък, те са няколко секунди, от това какво заяви една от протестиращите във вчерашния ден. И тя ще обобщи всичко това, за което говорим и показваме. Медийното отношение, пропагандата и политическите заблуди. Политиката менте. Но вижте какво казва момичето вчера на протеста. Аз съм оставала на Студено и се живее. Трудно е, но се живее. Но пък не искам да живея с кръв на ръцете си, не искам да ми ограничават свободата с русофилски гледни точки. Уважаеми зрители, не очаквайте да се пошегувам с това, че тя е живяла на Студено. Тя е живяла на Студено като много други българи заради Костов и костовците, които 32 години управляваха България, евроатлантическата групировка, която докара много българи до това да живеят трудно и по този начин. Дори няма да се пошегувам и с цвета на косата й или абсурдния начин, по който изглежда. Но тя влиза в ефира на същата Нова телевизия, за да повтори пропагандните лъжи, които чухме от Антуанета Цонева в една друга телевизия, BTV в случая. Тя излиза и казва: не искам да бъда заблуждавана от русофилски тези, или пък не искам да се променя геополитическата ориентация на България, като се осигурим гасли. Крис, аз обаче ще се пошегувам тук, но ще се пошегувам с лековерието на хората, защото същата тя, която, както казваш, че най-вероятно е стояла на Студено, точно заради управлението на хора като Иван Костов, всъщност сега допуска 20 години по-късно да остане отново на Студено заради неговите диаспори и отрочета във времето, които всъщност продължава тази политика, а хората все още не могат да разберат кой реално прави проблема им. Кой унищожава живота им? И ако наистина не го разбира до такава степен, може би пък трябва малко да постоят на Студено.